Науката. За яснота ще кажа духовната наука, ма тя е една. Науката е една. Назад през хилядолетията е разчупена на хиляди парченца, пелнати на хиляди места, затрупани с шлаки. В днешно време ни се представя под формата на религии, на учения, на разни практики, които се занимават с парченца от нашите проблеми. Под формата на социални, хуманитарни, естествени науки. Те също произлизат от там. Изобщо всичко, което овладява всяко милиметърче на нашето ежедневие, разсейващо и разпиляващо. Когато започнем да изучаваме науката в чистия вид, тогава ние придобиваме ключ, универсален, който работи във всяка сфера на нашия живот. Без значение дали става въпрос за отношения, за материални неща, дали става въпрос за социален статус, за здраве. Той е универсален, защото идва от науката. Това не е просто развиване на някакви усещания. Това не е някаква гола абстракция. Това е изравняване на лявото и дясното полукълбо, на мозъчните полукълба, разширяване на мозолистото тяло, което е връзката между тях, които по принцип са в едно постоянно противоборство, те са в едно постоянно противоречие. Но когато изучаваме науката, те стават едно цяло, те вече работят в пълнота. Интуицията помага на логиката, логиката обяснява интуицията и ние премахваме всички тежести, които са ни натрупани и мъкнем със себе си и овладяваме всяко милиметърче на нашето ежедневие.